Публикуваме това предаване на 1 ноември, Денят на народните будители. Няма да си говорим скучно за този ден, а ще ви кажем нещо. Ние бяхме тези с QR-кодовете по училищата, предизвикали в едни възмущение, как може да се улепят училища, в други симпатия, в трети смятащи, че това е някакъв вид провокация. Да, провокация да вдигнем малко мисли, да поговорим, защото задължението ни е, и ние като хора празнуващи на този ден, отбелязващи го като журналисти-будители, да не се занимаваме с дребнотемия ляво-дясно партии и избори, ами за това кои са будителите и защо е необходимо да ги знаем. Защо във време на нищета духовна след Първата световна война народа се е обърнал към тях, за да може да се вдигне и имаме ли нужда от такова вдигане. Ще поговорим след малко. Но за какъв QR код улепен по училища и на билборд в Търново говорим и какво е неговото съдържание, нека да ви го представим публично. Ей, брат! Кажи бе, брат. Ти знаеш кой е той? Как бе, брат? Това е Васил Левски. Оня де са го разпънали на кръста. А тези май бяха някакви будилници. Главата ти е будилник. Това са будители, народни будители. Например, Петър Берон, авторът на рибния буквар. Защо рибен, бе, брат? Защото е изглеждал ето така. Ама това е кит. Кита не е риба. Абе, брат, ти не си бил чак такъв нуп. Будителите са писатели, книжовници, хора на словото, на революцията, на културата, църковни деятели, благодетели. Будителите са пример и вдъхновение за другите, със своята смелост, решителност, знания, мъдрост и най-вече със своята любов към родината. В България имаме специален ден на народните будители – 1 ноември, на който отдаваме почит към хората, които са помогнали на народа да се събуди от мрака и незнанието. Абе, брат, тогава защо е неучебен? И брат, Левски не е висял на кръста, а на бесилото. А ти, колко имена на народни будители знаеш? Трите града, Вода Пирин и Телеман в лицето на гениалния режисьор Николай Русакиев стоят за този клип. Този клип е инспириран от едни реални разговори между млади хора. Може да ви шокират, но младите хора си говорят така. Така ли трябва да говорим на техния сленг, на техния език? И човекът, който може след като гледа клипа да ми тегли направо майната, е мой гост, професор Милко Палангуски. Здравейте! Няма никакво майна, извинявайте спокойно. Ако продължа клипчето, трябва за будилника, дайте да си го кажем. Мъртве забудили се, ще шегува много често. Но истината е, че в обществото трябва да има събуждане и този тип провокация е много важна, защото трябва да си го кажем. Ние не говорим езика на нашите внуци, деца, в зависимост от годините, кой къде, не сме в тяхната конфигурация. Don't call me a noob. Нали, извинявайте, така си говорят, професоре. Така си говорят, но аз мога да ви кажа, че дори студентите, които са коренно различни от тези по-малките деца, аз понеже знам, така, имам някакво наблюдение покрай съпругата за този тип разговори от най-малките, те са различни. Дори вече и тези поколения не могат да се обхванат в една посока. Студентите живеят в друг свят от този, който ние живеем. Опитите ми дори с една социална мрежа, примерно, нали, правя реклама, да ги организирам за размяна на информация, за споделяне на някои неща, когато се налага. За обучението става въпрос, понякога завършват трагично. Те не са дори в традиционните мрежи. Те са в онова, което ни няма. Аз не случайно и преди година казах, че университетското образование в България се пропагандира и работи там, където днешните студенти не са. А за учитниците, които са вече следващото поколение, да. Това е още по-фрапантно. И това не трябва да ни притеснява. Това ще да питам, тази празнота между нас и тях. Извинявайте, аз пак видях си шегувам, нали, че при 1000 години преди Христа шумеро-акадски надпис гласи: Господи, какво ти направихме, че децата са толкова лоши. Значи, нищо ново под слънцето, логично да има противоречие между поколенията. Въпросът е тези противоречия да бъдат канализирани и включени в крайна сметка в позитивен смисъл. Защото тук вече отношението, примерно, към будителството и към тази ситуация, това е структурно определящо за нашата нация.
Защото ние сме млада нация, погледнато такава спрямо великите нации, като американската, френската, английската и така нататък. Говоря за нациите в модерния им смисъл на думата. Ние сме направили чрез тези хора, които сме сложили на пустините на училищата, нация и държава преди 150 години. Започваме, 145 направихме, благодарение на тяхното действие. Независимо какво. Дали ще образование, революция, бизнес, това е всичко една съвкупност. И тези едно по-малко 30 години, аз сега съм го казвал, това е най-доброто българско поколение. То реализира това, което хиляди други, много по-развити народи от нас, като чехи, поляци, унгарци, не успяха да постигнат самостоятелна национална държава. Затова ли се хванахме в тях като спасителен пояс? За това се хващаме през 18-та, 20-та, 23-та за спасителния пояс. Връщаме се към онова, което смятаме, че е доброто. Но тогава обществото ни влиза в един много такъв тежък, бих казал, политически дебат и криза. Защото обществото тогава има идеята, че има два възможни изхода. Един е така наречен социалния, другият е да използваме традиционните си неща, които са натрупани през Възраждането. Между другото, резултата беше изход от кризата накрая след 20 години, така наречен социален изход. Този социален изход ни докара до поредната национална катастрофа. В момента имаме отново политическа криза. Щях да питам, ние хващаме се, правим нещо, тръгваме, но пък катастрофираме. Отново имаме политическа криза, която ще се извади, от нея ще се излезе по два начина. Или традиционни, либерално-демократични във всички демосфери, или в някакъв диктаторски режим. Опасявам се, че изхода може да бъде втори. Това ще ти кажа, професоре. Нещо мирише ми на второ. Това, което ние трябва да пробудим в тези деца, да им обясним в нашите наследници по дяволите, като родители и така нататък, и преподаватели, че те са рожба на хора, които са ги сложили на европейската сцена с определени цели, задачи и параметри. Те не са имали никакво колебание. Те помежду си не могат да се понасят някои от тях. Един Вазов и Захари Стоянов са коренно противоположни фигури. Да. Захари Стоянов пише най-тежките си критични литературни статии против Вазов. Ма те го гонят в Одеса. Така че, той си ми е бягал в Одеса, защото това е друга тема, никой не го е гонят, защото се връща в България по времето това е друга. Айде да оставим на биографията му. Но той през 1919 казва едни знаменателни думи. Захари отдавна не голяма на политическата сцена. Май с Захари прикалихме. Прикалихме в национализма. Защото национализма се провали в оня крайния му вид през Първата световна война и преди това през Балканските. Колко актуално звучи това. Ама много. Значи, вижте, аз винаги съм казал, историята се повтаря от това, което ние сме забравили, че сме го чели. И че е написано. И когато го прочетеш и кажеш, че това е така, изведнъж ще казват, ти променяш историята. Не викам, аз не казвам след това. Това го е казал Вазов. Ако не вярвате на Вазов, не вярвайте на мен. То времето се променя. То се променя, времето се... То Левски го е казал. Така че идеята за будителството отново по време на криза, че трябва да ги извлечем на преден план, е много важно. Друг е въпросът, че между Бесило, Бутилник и Кръст. Много е тъжно това. Не е много тъжно. То е традиционно. Сега малко ще те вкарам в друга сфера. Значи, българина, специално спрямо Левски, има някакво непонятно преклонение за другите народи. Крайна сметка, ако гледам за точка на един англичанин, това е един революционер, който се е държал, направил тайна организация за свобода, имал голяма популярност, но крайна сметка се го обесили, защото е бил революционер. Не. За българина това е най-добрият българин, който сме имали. Това започва още деня на смъртта му се записва. И от тук нататък, между другото, всяко поколение, всяко време използва Левски нещо като икона. Значи не е случайно това, което си мислят тези деца? Съвсем не е случайно. Повярвайте ми, на времето Николай Генчев написа една специална книга за Левски, революцията и така нататък и бъдещето. Тя е много полезна книжка. Той беше прекрасен автор и създател на концепции, които се стоят още в нашата историография до ден днешен до голяма степен. Но той там показваше как Левски се превръща в Христос. Буквалния смисъл. Ето.
връзката? Ето, значи, дори това като разговор трябва да използвам. Трябва да го използваме, за да ги събудим. Значи няма проблем. За мен няма никакъв проблем. Даже трябва да бъдем по-радикални. Защото явно е, че ние не можем с понятията от 19 век на обучение да влезем в 21. Няма как да стане. Разберете, ученическата библиотека е едно, но когато има също нея търсачките на интернет, това също е библиотека. Крайна сметка какво е? Библиотека. Въпросът е да може да си включи. Ама не чете ли дълги текстове? Не ги четат. Ако трябва да бъда точен, аз като ученик... Нетърпеливи са, бързат. И аз като ученик не обичах да чета Балзак, защото по-късно разбрах, че той е пишал по-дълги романчета и статии и разкази, защото му плащали на кол. И описанието на една топола от 80 реда, разбирате ли, че не ми е най-приятното нещо, което се спомням по някъде 5-7 клас. Значи, всяко време динамиката е друга. Няма време. Информацията само преди 40 години, 30 дори, па и 20, които помним, пътуваше и с месеци, с дни, седмици. Да. Извинявайте, в момента от създаването на дадена информация до пристигането до огромен количество кръг хора минават секунди. Ето и не използваме QR-кодове. QR-код, да, значи ти дори не можеш, вече в ресторанта без QR-код. В Европа. И това не е лошо. Не знам защо някой казва, че... Сега обичам да виждам картинка, примерно, когато става за хубава храна, но като няма картинка, ще използвам и QR. Ще се научим. Ще се научим. Ето, дори ако щете вчера чета, че нискотарифни компании се отказват от хартията. Те го призовават, че е в името на екологията, но в крайна сметка е в името на ефективността и бизнеса. Но като има бизнес, има хора. Всичко те е в телефона. Ние с вас в момента сме в телефона. Абсолютно. На този, който ни гледа. Ако искате, не се майтапи, от една седмица правя експеримент, че ако ми трябва някаква информация, казвам на съпругата гласно, че примерно думата риза, след малко започват да ми излизат реклами за ризи. Тоест, представете си докъде е стигнал. Изкуственият интелект вече влиза. Ние не знаем кой ще стигне. Аз затова съм казал, че ние за около 70 години сме преживяли всички трансформации на това, което наричаме прехвърляне на информация. 1936, моята майка е раждана тогава, е първото радио в България. От тук си спомнете черно-бяла телевизия, цветна телевизия, интернет, телефон с шайба, преди това с ръчка, даже не му знам как да го нарека, вилка, телефон с шайба. Сега всяка баба се подигравам, че е закачена с един GSM да се контролира от младите. Така ли? Факт. Тогава какво се очудва? Значи за това нещо, което се е случило за последните половин век като информационен натиск, и то не е само информационен, то е всякакъв като идея, ние трябва да разберем, че вече децата между първи и четвърти клас имат разлика. Те са различни. В първи и четвърти съпругата с това се занимава и каза, разбери, четвърти клас не разбират първи и обратното. Това се е случило и се случва. Въпросът е да го осъзнаем. И като го осъзнаем, да видим как тези хора да им обясняваме това, което трябва да знаем. И аз съм на мнение, че тук трябва да влезем ние, по-големите, по-зрелите, малко на тяхното огледало. Да се огледаме в тях. Да покажем по друг начин, бързичко, динамично. Така е. Дори ако трябва да ги ползваме тях. За мен 1 минута и 17 секунди да ги провокираме. За тях даже това е цяла вечност. Даже е много. Значи, няма какво да се кривим нещата, много е. Тази информация, която те приемат, за мен трябва да променим и парадигмата. Ще да описваме какво е направил лицето Хикс, революционер или това, да се опитаме да кажем кое е общото между тези хора, че в крайна сметка те са искали едно и също, искали са европейска цивилизация, за европейци на европейско място. Дай да поговорим за будителите сега. Аз се рових и аз като тебе в глобалната библиотека, да те цитирам. Ние нямаме унифициран списък на будителите. И не бил. Тоест, тръгваме от Паисий, Софроний, Презлевски, т.е. толкова различни личности в различни епохи сме ги обединили под народни будители.
Защо така? Ами защото в крайна сметка това, което очертава дядо Паиси, от що срамуваш се да си българин, като минете през идеята на Софрони, че трябва да имаме някакво самоуправление и стигнете до Левски за републиката, те искат крайна сметка едно и също. Всеки в различно време. Значи 18 век, когато още не е завършила, не е избухнала Великата френска революция, какво очаквате от Паиси? Той това стига, той е средновековен човек, но е прозрял, че трябва да бъдем самостоятелна нация. Казваме му визионер. Ами визионери? Визионер. Ами Тоест, думата будители е за мен визионер. Естествено. Отгоре това те са и съхранители, тогавашните. Защото те съхраняват език, религия и всичко това, което може да ти формира после като нация. В крайна сметка за тях българската нация с две простички неща – език и религия. Макар че нацията е много по-сложна конструкция, но тя е по-сложна вече при Левски, при Ботев, при Равелов, вече говорим не само за равноправие, за граждански права, за свободи. Между нации. Когато американските конгресмени говорят за естествени права, при разработване на тяхната конституция, същите неща говорят нашите хора. Те говорят под същия световно либерален демократичен език. Тоест, те не се различават като по някакъв начин от, да кажем, съвременниците си. Да, биле малко. Но извинявайте, и в Америка са 5% грамотните. Ние сме с 3. Не е страшно. Страшното е, че когато не разберем основната посока. И между другото, това първо поколение, което го наричам аз, то е толкова модернистично, че то в края на 19 век въвежда в българските гимназии предмет гражданско образование. Има учебник. От 1896 или 7 беше. Учебник. За граждани. Тоест, ние ако ще будим нещо, трябва да направим граждани, а не затворници. Ще кажа защо затворници. Как отвори тази тема, професор? Само да ти кажа. Тук учителите и преподаватели университетски, съжалявам, че ще ги въобще по този знамената, понеже аз съм учител. Завършил съм педагогика. Са ли малко чугуни? Има. И дори това скюр, какви си тия клипа, как може да кажете, че Левски и Христос да ги сравните? Един война става и тия деца не ще ви потискаме, ще ви бием зад врата шамарите и ще ви учим, че най-добрата социална мрежа е вестник работническо дело. Ами най-простичкото. Защото са подложени по тотален контрол на държавата. Значи, ако се случи нещо в училище, аз понеже контактувам постоянно, най-малко с четвъртокурсниците, които са направили. Да, затова ще питам за твоята представителна демокрация. Нали от тази гледна точка. Каквото да се случи в училище? Виновен е учител. Значи, ако някой кихне, ако някой някого удари шамар, ако някой направи каквато идея издънка, айде казвам, традиционно, както беше по наше време, започва едно безкрайно писане на документи. Да. Значи, ако в момента заведеш ученици... Ма те и лекарите са така, те не лекуват. Ако в момента заведеш ученици на екскурзия, се научат се. Или ги хванеш след добре да ги закараш до училище, от училище до, да кажем, до музея, трябва да напишеш между 7 и 8 документа. Информиране, съгласие, подписи, разрешителни режими, не знам си какво. Ако ги имаш, няма проблем. Те екскурзията отива по дяволите. Естествено. И затова хората се отказват. Аз не казвам, че няма и другия тип, че отказват да се променят. И има го и този вариант. Не споря. Значи, в всяко общество има хора с различно гледане. Но нещата са много простички. Те са го казали онези, които правят първите наши училища в Възраждането. Кой отговаря за училището? Избрани от Общинския съвет учителски настоятел, и той е обикновено един човек. Той води годишното препитване. Чели сме Вазов всички, нали? Да. Та накрая той казва, този става, ще му подновим договора. Онзи не става, няма да му подновим договора. Той резултатът е ясничък. Тоест ти, за да си осигуриш хляба, трябва да бъдеш и креативен, и работиш и така нататък. Много хора в България, понеже не са научени да носят отгоре за това, което правят, имат проблем с правенето. Или предпочитат спокойствието. Вие видяхте и предизборната кампания. Кого удариха първи в българските политически сили?
Учителите. Учителите. Да. Какво да говорим? И театрите. И театър. И театър. Логично. Където има култура и образование. Да? Там, къде в културата мислиш. Виж, не се беше замислил за това. Първо удръж онея, които могат да мислят. Но това е ясно. Които могат да изказват мнение и които могат да формират поведение. Това ме връща на първата ти фраза тоталитарно или либерално. Като изход от криза. Няма да избор друг. Значи изборите, вчера ли беше, няма значение, някъде по радио, станциите казахме, зададох един въпрос, нали, около изборите, какво ще се случи. Ами, вижте, криза се разрешава по два начина. Или чрез избор, или чрез преврат. Няма друг избор от криза. Значи преврата винаги е свързан с насилие, т.е. някаква авторитарна и тоталитарна система. Изборите са единствени избор. И между другото, дори от това наше прекалено много световен рекорд е това 7 избора за по-малко от 4 години, все пак държавата функционира. Системата функционира, Конституцията издържа. И имаше активност. Да. И то най-важното, което е добре. Конституционната система издържа. Но всички се опитват да, как да ви кажа, да ликвидират чрез омощаване, да го нарека. И не всички, но тези, за които това е задачата. Сега ще пуснем и кадри, като каза конституционна система, да вървим в тази посока, която ти ме тласна. Без да искам. Защото тук е майката, люлката на конституционността. Така е на модерното време. Няма какво да си криви. Модерното време идва с старостта. Аз за това тук, защото си модерен човек и ти се опитваш да се адаптираш спрямо младите. И аз съм на мнение, че ние трябва да сме част от тях, да говорим на техния сленг, на техния език, с техния похват, а не да ги отричаме така, това младо поколение, колко е ужасно. Нищо. Аз винаги съм казал, всяко ново поколение е по-умно от предходното. То стартира от друга база. Аз не мога и няма как да стартирам на 60 и плюс с познанията му на един юнак в технологиите в първи клас вече. Аз работя, не съм от тези, които не работят, но има вече технологии, които отказвам да приемам. Просто са вече прекалено много за нас, но това не означава, че трябва да го отричам. Напротив. Те са онова, което ще влиза и ще продължава да влиза. Абсурд е в момента да нямаш електронно банкиране, да нямаш достъп до новини, телевизии през интернет. Това е абсурдистан. Найде да се не лъжим. Ние си прехвърляме почтата, служебна, лична, всичко минава през тези неща. Така че трябва да се развиваме. Новото поколение, то се е родило в това време. Има хора, децата вече са родени изцяло след като интернет завладя домовете. Тези първи клас отдавна, тези, които са в седми, са вече поколение на интернет. Ако влезете в един клас или в една зала студентска, ако намерите студент, който да не използва подвижно мобилно устройство, всъщност не съм виждал такъв. Айде да се не е странно. То ще е странно. Ако не. Значи започваш да задаваш въпрос, този човек, крайна сметка, кой е, защо е. Така, има неща, които трябва да си ги кажем. Тези хора в тази сграда, когато са писали Търновската конституция, ако са имали мобилни телефони и интернет, щяха да разсъждават по същия начин, както ние сега. Иначе, вижте, те много добре са се разсъждавали. Колкото и странно да ни звучи. Ние си имаме някакъв елит. Той не е Кембридж, не е Харвард, ама и такива има. Но най-важното, че те са хора с здраво чувство за принадлежност първо към нацията, второ към собственото самонаправене. Те знаят какво искат. Всички от тях са работили, живяли, гледали, виждали как е работила конституционната система в страни от България. Па дори и в Османската империя имаме един такъв експеримент. И те го искат. Между другото, много често ги подценяваме и казваме, те българите там, нали, това онези малко грамотни и така нататък. Не знам защо всички искат да ги изкарат цели, макар че с цървулите в събранието. На снимките няма нито един, няма нито един на снимка с цървул. Всички са с бастунчета и с... И папионка или костюм и така нататък. Как да има? Това е абсурд. Това в един градски център типа на Копривщица не може да намериш потури. Дето е село, нали, по разбирането на Европа като големина или така нататък. Хайде сега да сме малко по-благонастроени към нас. Но най-интересното е, че самите велики сили се задават въпроса, когато образуват българската държава на Берлинския договор. Там има ли кой да самоуправлява?
Отговора, най-интересното, и на руснаци, и на германци, и на австрийци е идентичен. Има. Тоест, значи, онези отвън са казали, бе, там има хора, които могат да поемат управлението, ние продължаваме да твърдим, че няма. Че нямаме материал. Че нямаме материал. Сега, че нашия материал е южняшки, че е фриволен, че е любен силно и мразен. Италия и Испания са същите. Да, значи, че, само, че още, както винаги съм се шегувал, първият министър-председател среща третия и той му казва, ще те разстрелям, пък на другия ден се срещат пак, но се каза, не можеш, няма закон. Значи това са хора, които имат в себе си потенциал. Да, понякога правят много големи глупости. Но ги правят с чистото разбиране. Те, защото сега не ги правят глупостите. Да. Не ги правят. Говорите, че едно и също се получава. Но, вижте, каквото и да се е случвало, 7 пъти не се ходили на изпит. Да, това вече... Случвало се хора, които не си говорят, да влизат в един кабинет. Или да подкрепят друг кабинет. Вярно, че дълготрайността на българските управления по време на Търновската конституция е около година и 8 месеца. Ги разделим но пак е далеч от крайния 3 годишен първо, след това 5 години срок на конституционното устройство. И след това 4-те. 5 са кабинетите, които имат пълна подкрепа за 66 години като срок. И те двата са военни. По време на война няма как да смениш парламент. Така че това си го има. Но в крайна сметка, когато се опре да управляваш, след като си записал името на бюлетината, ти си се декларирал, че можеш да не управляваш. Това ти е работата. Получил си вод, влизаш в парламента, ама ще ли после да ти се намалят популярността и избирателите? Ами няма случай, в който са ти управление да не са ти намалели. Няма такъв случай. И това трябва да го знаеш. Това е азбук. АБВ в политиката. Сещам се един Стоилов. Великолепен политик и така нататък. През 1997 печели, може би най-убедителната изборна победа. Тук изключвам Тодор Живковите 100%. Само 7 души има опозиция в парламента. Това е 6 декември. 99 вече в оставка. Той не може да повярва, че се е стигнало до това. Минават 7-8 месеца. Облича кожуха посред зима, България отново в избори и тръгва да обикаля страната, защото трябва да се управлява България. Значи, има яснота. Ти си или политик, или не си. И щом си политик, ще работиш като такъв. А работата на политика е да управлява. Сега е да те върна пак на младите. Къде е ролята на тези, които управляват към младите, макар че аз мисля, че в момента тотално не им пука за тях. Какво се случва? Такава празнота има между основно начално, дето ти каза първи и четвърти, до 8, средното 8, там що годе единомислие има между 4 и 12 клас и така пропаст е към висшето образование, че няма на къде. Това е липсата на ясна визия за какво ще се дори до управлението. Ето ще дам един тъп пример с висшето образование, откъде почна всичко. 96. Жан Виденов. Последен работен ден. Изведнъж променят закона за висшето образование и всички онези висши институти, които си бяха прекрасни институти, примерно за редосиалки или за химия и така нататък, станаха университети. С едно малко изречение. Трябва да обучава в 3 от 4 направления на науката. Ти си перфектен икономист, това си правят цял живот, счетоводители, примерно. В един момент трябва да се наложи да правиш педагогски. Кошмар. Този състав не се създава така лесно. Този състав няма къде го. Изведнъж караш системата да започне да расте. И то защото законът ти го е позволил. Или по-точно ти го изисква. Той ти го изисква от самото название на университет. И от тук разливането започва и всеки се стреми да тръгне. Започва битката за
преподаватели, за студенти. Нали, беше популярно да се говори летящите професори и така нататък. Да. Не забравяйте и тази гледна точка. Хубаво. Значи закона за автономията, който студентите и младите тогава преподаватели изувахме в 90-та, беше от 2 члена. Втория беше, че влиза в сила веднага. Първият, че университетите имат пълна автономия. Сегашният закон за висшето образование е една дебела тухо, която, казано честно, са чели малцина от край до край. Налагало ми се в различните ми битиета да я чета, трябва да ви кажа, че ако човек седне да го штудира, както се казва от нашето време, ще получи отчаяние. Те си противоречат цели глави вътре. Но това никой не го променя. Имате, примерно, една язва като плагиатство. Оттам почва. Това е престъпление. Да. А опитайте да докажете плагиатството на няколко. Да видите какво се случи. Отива се в административния съд, той ти казва, бе, тук някой е подписал това писмо, ама той дали има това право. Хуб. Мога да ви дам такива примери, колкото искате. Почват едни дела. И почват едни дела и си... Ма то съм взето тук, ама той не е. Да, всъщност, системата уж добре го е казала, трябва да се направят рецензенти, да покажат и така нататък. Имат няколко случаи, които съм запознат. Битността ми тогава отговарях за тези неща. Не толкова наши, колкото говоря в общ план. Трагично. Никой не иска тогава повече да се намесва в тази процедура. Защото улеко. Дай сега да не го пипаме, да си създаваме проблеми. Чакай сега, остави го това. Тук има май политически проблеми. То може да стане, изведнъж министъра явно не си е прочел ли? Не мога да разбера закона. Закона му е написано, че той разписва решенията на една комисия. Изведнъж той назначава заместник министър, че ще играе неговата роля и естествено административният съд казва балтията и приключват няколко десетки процедури. На доказани плагиат. Те затова ли, извиняй за думата си, мишкуват в момента повечето университети? Аз не виждам изразено висше образование с ярка позиция по злободневни, актуални проблеми. Висшето образование обучава направо, обучава педагози, обучава историци, обучава... Да не изброяваме. Висшето образование 90-те години, когато ти беше част от промените, излизаше ярко и удреше по масата и заставаше на кръгли маси и казваше, абе, мамка му, ей, дайте това да оправим това. А сега едно мишкуване, едно тихичко. Така е, и опитът да се работи с политиците, трябва да ви кажа, че е горчив. Когато те започнат да искат някакво мнение, ако мнението на академичната общност не кореспондира с техните политически намерения, всичко се претрупва и изчезва от публичното пространство и така нататък. И човек се казва, и що трябва да се занимавам с идиоти? Да. Извинявам се, не всички са идиоти, но примерно, но по-голямата част в този случай. Така че тук след като мъкнат университетите, следващите сте вие, журналистите. Да, знам. В тези избори ви биха вече. О, да. Кметовете ви биха. Значи следващия път ще ви бият министрите. После отиваме на терен и ни бият хората и ни питат, а вие що не питате? Ето. Защото... Па който попита, го бият. Ето това е голямата работа. Айде за будителство, че хубаво го намести. Ама не, това е ключа да питаш. Това е ключа на демокрация. Ти па сега що питаш това? Как да не го питам, като го има? Факт. Значи ние дори ако се върнем в 90-те години, имаме отстъпление в питането. Да. А децата питат. Ако се върнем към нашия си проблем. Професор, аз за една дума плурализъм според тук и си направих и това студио и всичко за... използвам думата шибаната дума и понятие плурализъм, което когато отидох в Европейската комисия и там преди евроизборите и ми говорят някакви неща, как програми отворили проекти, ще правим за журнализъм, за плурализъм. Аз искам, окей, дайте ми дефиниция на плурализъм. Ама тая глава била затворена в момента. Така ли? Що е затворена тая глава за плурализма? И тя е най-важното. Викам, хубаво, помислете. Ако аз съм ходил на война от украинска страна, плурализъм ли е да отида и от другата страна? Вие ходили ли сте? Викам, да, ходил съм от украинска. От другата страна може да се тълкува и като пропаганда и като плурализъм. Добре, аз съм ходил и от другата страна. И те млъкнаха.
Да, в този случай това е... Да, остави Лой. Аз давам пример, защото не... за мен е важно. Ние забравихме думата плурализъм. То е също важно. Правото на другата страна. Значи, то не е само право. Тук е информация. Да. Значи, когато носи човек отговорността за това, което пише и казва, а не прави пропаганда, тук вече какво съм видял с очите си. Да. Ние предаваме това, което съм видели. Дайте да сме наясно, че ако продължаваме така, накрая ще... вижте, погледнете, 20-15 години вече няма дебат между политическите лидери. О, да, на пресъобщение караме. Аз ще те върна края на 19 век. Като тръгнат един месец преди изборите, защото тогава излезе указа, в един и същ влак ще видите всичките политически лидери и почват. Първият митинг е в Мездра, втория е във Враца, третия е в Лом, четвъртия е в Видин. Вървят по железницата. Да. И знаете какво правят? Гледат да бъдат там в пазарния ден, когато са селени хората, и един се друг. Няма дебат в класически смисъл. Да. След това продължават до Русе, Варна, минават през Бургас с хора, които се приберат през Пловдив към София. Значи в края на 19 век всеки средностатистически български селен отишъл до околийския център на пазар. Може да види кандидатите за български министър-председатели един до друг. И да им се скара и да поиска нещо. И да ги нещо. попита. И да говори с тях. А па те са длъжни да влезат в кръчмата, защото ако не влезат, ще загубят окончателно всякакъв ореол за гласуване. 21 век. Издирваше се ръководител на втората по сила партия. Първата партия ръководителя не е влизал в дебат от 15 години. Да. Другия ръководител на втората партия, нали, там станаха двама ръководители, се появи един ден и каза цели 4 изречения. Това политика. Да не говоря за разцепената БСП, където Корнелия Нинова поне се появяваше по телевизиите. Две от политически информации, които Господ знае, ще влезат или няма да влезат, както се казва, са на ръба, се ослушват и никой не говори. Извинете, това е абсурд. Пълен абсурд, ако решим. Значи, защо избягаха от събранието политиците? Защо се вкриха в тоталитарната държава на партийния дом? Да. Защото няма досег. Говорят ми, че ще ремонтират. Нищо не се ремонтират. Ходих да проверявам. Няма досег до журналисти. 3 години ще ли да ремонтират една сграда, която е построена за 1 година и половина. При Каравелов и Стамбулов като председател, праща един... Той Стамбулов за толкова малко време направи пътищата на България, но това е другата. Значи, може. Едната сесия прекарат в Търново, другата в залата на Военна академия. Да. Парламентаризма си функционира. И Йованович, който между другото е правил и парламента на... Понеже ги виждаме, който е правил и парламента на Белград, който е сръбски архитект с българско минало, австрийски възпитаник. И парламентът ме позорище. Така. Да, но той е направен с галерии хората да седят на заседанията и журналистите да стоят и да записват. А сега журналистите са в мазето. Да. Значи тук няма нищо случайно. Как така? Техни превъзходителства, българските политици и министри ще имат досег до тях обикновения журналист. То само това, ако е, не би трябвало да получат нито един глас в нормална държава. Вие представите ли си американски президент да не отговори, той или негов говорител, до 5 минути на зададен въпрос? Знаете каква е структурата на задаване на въпросите? Когато стигнат случаи, че трябва да се пита и ако президента или вице-президента го няма, отговаря говорителя с строго определени отговори, написани предварително. Европейската комисия, така бяхме на брифинг, излязоха към този въпрос и отговаряха, докато не спряха въпросите. Но то така беше и в България? Ама не му беше удобно, ама не му харесаха, ама поскараха се малко. Но отговаря. Стои и отговаря. Но той политика трябва да отговаря. Той за това. Крайна сметка, четвъртата власт е за това. Тя е власт. Тя е власт, защото народа и живота и Конституцията е дал правото да пита. Тя пита от мое име, от ваше, от така нататък. Който ни харесва въпроси, че е негов проблем. Не ги слушай, не го отговаря, няма значение. Въпросът е, че в публичното пространство е излязъл някакъв отговор. Ти си прави сметката, този отговор важен ли? Така не може да продължа. Или ще се върнат нещата
в нормално политическо отношение, или ще дойдат горски. Не знам защо отварям тази тема. Ти дойде, обаче позволявам си на ти да ти говоря, макар че познавам се. Огромно уважение. Ректора ви половин година не мога да докарам на университета. Да дойде тук да отговаря на въпроси, като отвори тази тема. Няма до 4 години няма да дойде. Що така? Какво става? Не знам. Това вече традиция започва да става. Да. Отговорите са... Не знам. Какво става висшето като цяло? Айде да не се фокусира. Значи, като става висшето образование, става нещо, което отдавна трябваше да стане. Същото ли е като при нас? Нали? Значи, в момента държавата прави някакъв опит за диференциация на плащането и тя ще избухне. Значи, в момента университетите са... Там протести имаше опит. Тези протести ги забравят. Това е работа на синдикатите, които трябваше да оправдаят съществуването си, защото уж беше нещо договорили. Аз съм казал, висшето образование, синдикатите трябва, няма да казвам забранени, защото не е демократично, но на тях но не им вярвам на ето толкова. Синдикализъм и висше образование са различни неща. В момента университетите започват да получават диференцирано заплащане по качество. Кой оценява качеството? Това е като качеството контрол на значи, време. все пак има някакви критерии, те са свързани с публикациите в така наречените международни бази данни. Аз това го говоря от 10 години, че ще стане, че трябва да се променят и начините за участие в конкурси, за атестацията и така нататък. Това са много сериозни неща. И вече, тъй като първото плащане, така да се каже, първият транш мина, те някои хора мислят, че ще ги се размини. Няма да се размини. Едните плащания за наука вървят по така наречените европейски програми и така и на зооланите като изследователски университети получават годишно между 4 и 5 милиона повече. 5 милиона. Аз за науката съм отговарял в университета с радост, когато направих 480 хиляди годишно. Започнах от 105. И знаех, че е нищо. Значи, когато основният ти конкурент, специално при Търновския университет, Русе, стартира с тези 5 милиона всяка година отделно, няма горе. Ти си довиждане. Ти си довиждане в неприятен смисъл на думата. И второто, което е, оттам ще върви и държавната поръчка. Вече започнах намаление на държавата. Това ще да кажете тук вече. Тук вече нещата опират до това, което трябва. Както аз се шегувам, те не мисля, че мърморя излишно. Не, аз моите студенти до пенсиониране са приети. Аз работя с 3-4 курс, така че моята персонална проблема е решена. Ще трябва да завършим. Но какво ще правим от тук нататък? Отговор няма. Отговор в университета няма и няма да има. Аз това ти казвам, въпросите остават да висят. Аз за това съм напуснал и академия, факултетския съвет на университета. Никъде не съм от... Нали беше заместник? Той вече приключи този мандат отдавна, но не съм член дори на факултетския съвет. Нарочно се оттеглих от месец съм и в оставка като ръководител катедра. Защото нямам намерение да нося отговорност за подобни неща. И да има после, аз казах ли ви? Аз казах, пък те да решават каквото трябва. Добре, времето много очертахме проблематични в образование и в сфера въобще свързана и с младите хора и будители. Тогава са се хванали в тези от Паисий до Евлоги и Христо Георгиев. За какво да се хванем сега? Ами за конкуренцията. Защото тези, за които говорим, са били в конкуренция. Те спорят как да направим това. Едни казват, че трябва да образуваме... Това, което казвам, това е производствен шум. В интерес на работата. Ние спорим да се случат нещата. Да. Ние нямаме този градивен спор. Едни искат революция, други искат еволюция, трети искат образование, четвърти казват, дайте да оправим икономиката. Някои казват, не сме демографски най-силни в този район. Трябва един доктор Чомаков, водача на нашето църковно движение. Тук няма никой сме. Им казва, къде бързате, бе? Ние на Беломорието нямаме още мнозинство. Той човека си има други и то литни. Да, но всички те се борят за това. Значи, за тях крайната цел е ясно. Значи, винаги съм казал, един в който излиза Фермана, за Българската църква 870, един английски консул, мисля, че беше от Силистра, пише следното. Тези след 5 години са независими. Сбърка се една година. Значи,
Това те са го изработили, разбираш ли? Независимо кой, дали са учителите. Защото в един момент всички те работят заедно. Правят училищна мрежа, правят най-висшето програми за обучение под ръководството на църквата. Свикват и учителски съборни, което се приема толкова часове ще се учат в първо отделение, толкова второ, в трето до 7 клас. След това, нали, класните училища. Това го няма държавата тук. Това те са го правили. В конкуренция. Аз това ще те питам. Ние първо не си говорим, второ не си задаваме въпроси, трето... Може би трябва да почнем си говорим първо. След това да потърсим конкурентите, които са изградили този преход 90-те години, да ги обобщим, да почерпим те, част от тях са живи още, да почерпим опита. В общи линии нещата са ясни. Между другото, всички ги знаят. Въпросът е, че никой не иска да каже, правя го, пък да става каквото ще. Съвременни будители са две противоречащи думи, ама има ли ги? Къде са? Кои са съвременните и будителите? Значи в социалните мрежи, като погледна, виждам колеги, учители, преподаватели. Или високопарни слова. Не, има и много хора, които работят и правят страшно интересни неща. Но те няма да се станат начело на структурите, които променят политиката. Няма да бъдат допуснати. Защото администрирането е стигнало до помърчителни нива. Особено на образованието. За мен най-тежкото ще стане децентрализацията на българското образование, когато, живото този спор започва в учредителното събрание. Какво се разбира под безплатно? Те спорят един ден. Всички лидери. Някой каза, те хора няма безплатно. Много хора ще помислят, че някой трябва да плаща на децата. Повече каза, ама те си плащат чрез общината. Разбираш ли? Този спор е един от най-интересните в учредителното събрание. И накрая, когато оказаха са прави онези, които казват, ще видите, ще дойде време, когато всеки ще казва, това образованието ми е от Господа и от другите. И така става. Защото докато се сключи договор за учител през Възраждането и се създаде училище, общината носи солидарно решението за плащане, за квартира и храна на учителя, горе-долу така се е плащало, и това е минало през на общинско събрание. Никой не смее да избяга. Когато идва държавата изведнъж, започват парите да минават през държавния бюджет и започва срив. Лека по лека и държавата почва да централизира. Между другото, Георги Живков е човека, който вкарва държавата в заплащането, той обаче има много благородна мисъл. Общините пък не искат да плащат. Ако могат да се измъкнат, така да си каже. Тоест, учителят е турен вечно някъде между местната власт и централната власт, между желанията на обучаемите и на обучителите. И много трудно да се създаде действаща система. Аз по думите ти разбивам, че той е последна грижа само децата. Да. Така е. Той ги гледа, като ходиш ти 1000 лева бюджет. Дори не е до бюджета, той бюджетите вече им стигат. Да. Не е до бюджета. Въпросът е да не изпаднеш в ролята на виновника. После ние ще им говорим за будители. За будители и за носене на отговорност. Или за будилници. Значи, ние трябва да създадем хора, които носят отговорност. Някой трябва да обясни на тези хора, че всяка постъпка носи някакви последици. Хаджи Генчо, когато дърпа ухото на един, там не храни майко, както казва той по тогавашното разбиране, и он като му казал, боли бе, Хаджи Генчо, че аз не ти го правя, за да ти е добре. Тоест, трябва да ти го... трябва да усетиш болката от нарушението на правилата. Ама правнука на Хаджи Генчо беше най-големият български философ, Цветан Тодоров. Така че, нали, разбирате ли, няма нищо празно. Ето ти посочи няколко имена на съвременни будители. Да, има хора. Има. Но въпросът е, че трябва да им дадеш правото. Не сме като 7-те самураи, дед били трима, че няма хора. Има хора, трябва да им дадеш правото и разбира се, контрола трябва да бъде, но той трябва да бъде обществен. Сега, така наречените обществени структури в образованието, пък още във висшето образование, са синекури. Много рядко се намесват както трябва.
Съжалявам, че трябва да го кажа, но крайна сметка един човек пратен от външна система, в която да е образователна система, да прави така, той влиза веднага в... Това не, това да, и противоречие. Тръгнат. Така че има си готов мет. А трябва тоягата и моркова. Да са... Тоягата не става въпрос за насилие, но ето вижте, вчера ли, завтра някъде мина, че в Холандия се обсъжда категорично забрана, примерно, на телефоните в училище. И да ви кажа, че холандците, които са най-либералното общество в Европа, ще го направят. Гърция вече функционирало, твърде, че много полза. Холандците са легализирали леката дрога, така че... Така, както казваше дъщеря ми за едно познато наше дете ученичка, от една седмица е наказана за без телефон и ще ляга в 10. Заспива, значи може. Така че... И окей, ако не да ги наказваме, поне че са такива визуални средства, да им влезем в телефоните и да ги провокираме. Значи, значи всяко поколение, щом в момента го ограничиш, то почва. Защо пропуших някога преди години? Защото казаха, няма да пушиш. Нямах пример, баща ми не пушеше. Сега по този пример, нали, дъщеря ми не пропуши. Щом ти го правиш, нали, така нататък, преди да ги откажем. Така че всяко поколение търси някаква разлика с предходното. Търси. Това е правилната дума, с която нека да завършим. Да търсим. Съгласен съм. Деня на будителите. Професор Милко Палангурски, беше изключително удоволствие. Благодаря ти за този разговор. И дано не сме се будили, подбудили, възбудили и така провокирали нещо да тръгне да се завърти, да се случи. Той живот е провокация. Ако живота е някакво спокойствие, както си мислят хората, или лежерно поведение, значи имаме нужда не от будител, от куршум. Професор Милко Палангурски, амин. Така да бъде. Благодаря ви. До среща!